Тръгваме на обиколка из Балканите с една единствена цел. Да заснемем по едно промо видео за един бизнес във всяка една държава. За тази цел първо трябва да си изберем държава, така че нека да завъртим и да видим къде ще отидем на първо място. Дами и господа, първата ни дестинация ще бъде Сърбия. Така че оправяме се и отиваме натам. Вече сме в Пирот, Сърбия. Малко ни вали и не ни приветства добре времето, ама не ни интересува. Защото сега ще отидем, ще намерим най-добрия бизнес, ще му направим най-хубавото видео и ще ви покажем какво сме сътворили. Така че, айде! Намерихме една готина пекарна в центъра на града, като персонала вътре беше много дружелюбен и веднага се съгласиха да снимаме за тях. Тук виждате и някои от кадрите, които заснехме, а цялото видео ще качим съвсем скоро. След като снимахме всичко, хората от пекарната ни почерпиха с техните кифички, като бяха просто феноменални. А ето и една снимка с тях. Беше изключително готино преживяване, но за жалост трябваше да се връщаме обратно към България, за да можем бързо да им изпратим и готовото видео. Това беше малка част от нашето преживяване и от кадрите, които заснехме, така че очаквайте част 2, в която ще ви покажем и крайния резултат.